Лапно се въртат, да ръки и сакци. Лекчо. Шо плюхнеш? Руба? Да, добре. Къде е? Чакай. Ще изчакам. Спокойно. Се оправим. Готови ли сме сега всички ли? Сега ли искаш малко глътка вода? Да, само. Хайде да изчакаме. Ще не спасва само да отдъхне малко. И официално вече добър вечер, колеги. Започва пресконференциите след Берео Черно море, завърши един на един. Пред вас ставащо номер на гостите Никола Спасов и му давам думата да сподели впечатлението си от добър. Заправяйте. Ами, какво ви кажа, започнахме матча през цялото първо по време недобре. Започнахме го, изиграхме едно определено слабо първо по време. Просто се лимитирахме в това да пречиме на Берое да играят. Не беше това моята идея в крайна сметка. Застрашихме сериозно вратата чак към 37-8 минута, което не беше достатъчно. И като че ли съвсем логично дойде и гол, въпреки че беше от статично положение, красив гол на Берое. И естествено на полувремето исках да се променят нещата, направих две промени. Аз мисля, че до голяма степен повляха на играта и на самия матч. Аз мисля, че в крайна сметка през второто полувреме превъзхождахме Берое, създавахме много положения, много чисти положения, които вече ме карат, нали, да съжалявам, че изгубихме и двете точки днеска. Това е като цяло. Мисля, че така беше разделен матча на две полувремена. Първото за Берое, второто за нас. И в крайна сметка резултата излиза реален, равен резултат. Но пак ви казвам, с оглед на това, че създавахме много чисти положения през второто по време, мога да съжалявам, че спуснахме трите точки. Благодаря, господин Спасов. Въпроси, колеги, заправяйте. Господин Спасов, както самия вие констатирахте, Черноморе игра слабо през първото по време, какво го давате? Мача, който имахте преди няколко дни, да се пътувате на умора? До голяма степен, да, до голяма степен имаше умора в футболистите. Първоначално бех направил само две промени от тези футболисти, които започнаха матча за Суперкупата. И естествено, зациклихме, не можахме да сме толкова свежи. Точно в момента, когато отнемахме топката с радата на терена и трябваше да атакуваме, просто нямахме тая свежест. Много бавно влезнахме в целия матч. Нали, в момент на подем, може би точно в края на полувремето, имахме така една сериозна ситуация, получихме и гола. Но пак казвам закономерно. И аз мисля, че логичното стана при смените. Палаков свежи средата на терена. Андреас Васев се включи отлично в атака, направи асистенцията за гола. Така че аз мисля, че там бяха нещата. В последните минути се опитах, изкарах и централния защитник. Се опитах да играем с повече хора в средата на терена. Исках да вземем матча в последните минути, но отново не ми се получи. Останахме с трима защитници отзад, но пак казвам, не се получи. В крайна сметка винаги е добре, когато се взимат точки в Стара Загора. Един много сериозен отбор. Така че няма какво да съжаляваме. Резултатът е такъв, какъвто е. Други въпрос, колеги? Ако нямате, благодарим се, малко ще дойде господин Кучков. И аз ви благодаря. Да. Да, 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 да,
цял и мира за нея. Мисля, че сте готови да продължим с тази финална бела. Петър Хупчев, господин Хупчев, първо впечатлението ви от този забой, разбира се. Моето мнение е, че на първото по време изиграхме доста добре матча. Имахме достатъчно положение да вкараме още голове и само една контратака митне внимание, ни лиши от трите точки. Но като цяло аз не мога да обвинявам нито един от момчетата, че не подходил сериозно към този матч. Благодарим, колега, да правите за въпроси. Направя впечатление, че Макенджер той прави матч, така леки или не толкова леки неточности, възможно ли е да го вземе и да подмяха? А прави ли впечатление, че той извади също много... Тогава, за всяка такава грешка, ако сменяме, ако искате, правете вие състава. Еми ето, аз ви отговарям. Значи, не взимате под внимание това, какво е направил предишните мачове, лека грешка и веднага да го сменяме. Е, по принцип, има сигурно 2000 треньора, със сигурност някои от тях са може би и по-добри от нас, но ние тренираме момчетата, ние ги познаваме добре, ние вярваме, знаем какво състояние са и ние решаваме. Това е. Какво наруши ли това на Габи Тодорович, толкова време? Сам казвате, че нещо наруши ли това? Не се получи просто. Ритъмът... Може би гола, изравнителният гол, тая контратака. Но като цяло към края на матча ние се опитахме пак да върнем още един гол, но не се получи. Но пак ще ви кажа, истината е, аз разбирам намека на много от въпросите ви и реакцията тук на някои от специалистите, но очакванията са невероятно големи, но аз твърдо знам за какво става въпрос. Тук едва ли не се очаква шампиони да станем. Аз познавам добре тия момчета, имаме 8 нови, от които 6-7 играят. Колко ли не мнения чухме за някои отбори, които правят наистина нови отбори, ние само тренирахме и продължаваме да тренираме и да мълчим. Но вижте вие колко нови момчета влизат в отбора и понякога с смените, колко започват и колко влизат. Не е много лесно. Не е много лесно. Ими, търсим според нашите възможности, обаче не можем да намерим хора, които ще ни помогнат според нас. Защото ние също имаме ограничени възможности. Друга въпрос, колеги. Серен Киркар, как върви неговото възстановяване, което иска се информация, че октомври месец идва в Стара Загора? Той може да дойде в Стара Загора, но според мен е изключено октомври месец да започне да тренира. Дай Боже! От такава тежка контузия. Реално трябва да го чакаме здрав, ако всичко е наред с възстановяването, с подготовката. Втория полусет. Господин Хупчев, втори първият матч Беро ще те явно от арбитрите. Ще коментира ли по някакъв начин чист гол, не е сред гола?
Ми няма да го коментирам. Коментирайте го вие. Излезе информация за това, че Българския футболен съюз е изпратил писмо до всички отбори в Европа относно този така станал футболист 21 години, че трябва да игра до 90 минути, въпреки че в наредбата ясно гласи, че трябва да започне само. Ще коментирате по някакъв начин думите на Венци Стефанов срещу Бароя, които той изказва. Венци Стефанов? Коментирам. Да, има такова писмо, аз го видях, но всъщност да ви кажа честно, аз не се интересувам от тия неща. Мене има достатъчно хора в клуба, които са запознати с правилника и просто ни казват какво можем да правим и какво трябва да правим или какво не трябва да правим и ние се съобразяваме с това правилник. А пък всичко друго е... Ако ги няма микрофоните, ще кажа, не, ще ти отговоря на въпроса. Другите момчета от юношите, които играят в нашия отбор, в какво състояние се евентуално може да ги видим малко по-нататък и тяга в групата за мачове? Ми, разбира се, щом са в мъжки отбор, може по всяко време. Ако наредбата бъде, тя доколкото знам не може да бъде променена, ама пак ви казвам, мене тия неща, аз не се, макар че се споменава моето име много често от този човек, аз, на мене ми е казано или на нас ми е казано какво можем да правим, какво можем да не правим и ние се съобразяваме с това правилник. Преди малко трябва пак да се повторя, казах ви. Другото е много хубави материали за вас. Господин Тучи, как да страви върви установяването на Венци Несев, ще бъде готов за мача? За Ботев мисля, че ще бъде готов, да. Друг въпрос. Този формат ви хареса повече или, да кажем, формат с повече отбори? Нали, той е съвсем рано още, но говори като формат на шампионата. Ми, то ние не сме го изиграли, да, за да ви кажа, да, но, но мисля, че... Напрежение във всеки един матч, сега ви сте футболен човек и ги чувствате тия. Да, да, напрежението е голямо във всеки един матч. Не знам обаче дали е тая тема, ако засегнем пак за развитието на много български, млади български футболисти, дали това е удачният вариант. Мисля, че има други по-удачни варианти, ама така или иначе това е формата и ние се готвим за него. То не е напрежение, това са, айде да не кажа и нормални разговори, ама това е всеки един специалист, всеки един е треньор, всеки има свое мнение. Това е нормално. Напрежение, ние сме казали, че напрежение трябва да има, за да, ако някой не е готов да работи под напрежение, значи няма да е добре. Но... Мисълта ме дали не ги легитимизирате по този начин тия хора? Какво, нали? Дали по някакъв начин прекалено внимание не се обръща? А вие как ще реагирате, кога в момента наш футболист на Берое тръгва да влиза да играе тоз или ония, или трети, или четвърти, и пети и тия хора го почват да го псуват веднага? Как ще реагирате вие? Или ако сте вие футболиста, как ще влезете да играете? Добре ли вие? Ще ви бъде? Добре ли ще се чувствате? Ще искате ли да, ще можете ли да се преборите да дадете всичко от себе си за отбора? Не ги разбирам тия хора, ама това е вече въпрос на култура. За съжаление, няма я тук много. Когато бяхте административен директор на отбора, направихте една среща с една тежка загуба с Славия. Готов ли сте на така среща тия неща? Вече... С кой? С публиката тогава. О, това аз го отчитам като грешка тогава. Значи видях и много, много позитивни, много коректни мнения и изказвания, обаче простотията взима връх. И мисля, че няма нужда. Това ще бъдат 20, 30, 50 различни мнения. Тъй, че какво да направим? Съобразявам с някои от тях, като ги гледах. Следващо въпрос, колеги. Даниел Попов. Изведението се отигра всъщност след него Жмиро Попов не остана на бейката, влезе как доста бърза походка, така да кажа, веднага се прибра. И голяма част от реакцията на публиката там, виждаме просто това нещо, дойде от това, че по мнението тези специалисти, както ги наричате, той се справя по-добре на тези, които влизат на негово място. Има ли някакво лично отношение към него или просто той не може да държи цял матч? Това
мисля, че въобще не трябва да отговаря на този въпрос. Значи въобще не знам доколко сте запознат, въобще много сте далече от отбора и от отношението вътре, явно вие. Не може да се говори за лично отношение към никой. Към никой, ма Пуко, ма Иво Иванов, ма Милисавлевич, ма който ще да е. Това е тенденциозен въпрос много. Аз ви казвам, че не съм доволен от играванията на Мапуко. Ма въобще не съм доволен. И да се върнем на, мисля, че не знам точно кой въпрос, нали, няма как влиза един футболист и ти започваш да го псуваш, още не стъпил на терена. Как да играе този човек? Ако вие сте на негово место, как ще реагирате? За съжаление, простотията е страшно голяма. Страшно голяма. Господин Хубчев, Бота Полив има нов чуждестранен тренер от няколко кръга. Очаквате ли с друго лице, защото следващия кръг приемате Ботев, от понеделник беше на трибуните? Дали очаквам? Ботев да излезе с някакво друго лице, с оглед и негативните резултати в последните матча. Сигурно, аз не мога да знам какво мисли треньора на Ботев, но да, всички знаем какви са тия матчове. Не само той е матч с Ботев. Всеки един матч до сега показва това напрежение, за което говорите, че в този формат съществува. И аз не очаквам по-малко напрежение в матча с Ботев. А пък този матч е малко по-специален за тия два отбора, нали, на базата на някакво съперничество спортно. Колеги, подавам да сложим края на разговора. Този начин, благодарим и лека вечер. Всичко е верове, в центъра на вселената!
мое, няма твое, всичко е верое. Под зелено бели знамена. Няма мое, няма твое, всичко е верое. Няма мое и няма твое. В центъра на вселената. Няма мое, няма твое, всичко е верое. От зелено бели знамена. Няма мое, няма твое, всичко е верое. И зелено бяло е любовта. Няма мое, няма твое, всичко е верое. Заспира за горка в ръка. Че цепи ме глава, но мене не ме пука от това. По пет загорки като пресушим, ще викнем за любимия си ти. Ето виж, Берое е пред нас. Да викнем за Берое с мощен глас. Да докажем всичките на куп, как се вика за любимия ни клуб. Значи, няма мое, няма твое, всичко е Берое, за Берое. Прати група две и да не създават пак с конце маца едове. Да го това ни ще продължим, да държим за родния си тим. А когато хвърля топа някой път, зад вътата да не погребат, там да слуша унес моя труп, как се вика за любимия ми клуб. Значи, няма мое, няма твое, всичко е Берое, за Берое ще умрем. Значи, няма мое, няма твое, всичко е Берое, за Берое. Оле, оле, шампиони сме, оле.
pa, spa.